Тук са новите моторчета-каскадьорчета. Малки, с уникален джобен дизайн. Снабдени с инерционен механизъм, акумулиращ енергия и скорост. Позволяващ да се движат с бясна скорост. Засили и пусни. Могат да изминат над 30 метра. Или да изпълняват различни каскади. Могат да се изправят на задна гума, да се въртят. Или да балансират на предна гума. Могат да преодоляват препятствия или да изпълняват лупинги. Моторчета-каскадьорчета и комплекти за каскади. Само от Chipotoys!